Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси. Започвам с въпроси, които изпратил Валентин Казаков. Първият от тях е: само финансов ли е проблема в развитието на болида на Force India, защото всяка година започват много обещаващо сезона, намират се в топ-5 и след това се борят за една-две точки. Само премахването на фрикли повлия на болида им. Значи, действително проблема с липсата на достатъчно средства при Force India е очевиден, защото едни добри решения, които всяка година те успяват да намерят в зимната пауза и да направят колата си за следващата година добра, след това не могат да се развиват, защото те просто не разполагат със средствата за развитие, които имат останалите. Force India е с един от сравнително ниските бюджети и освен това трябва да работи в симулатори, в аеродинамични тръби, които не е имал от останалите отбори. Купува също така готови компоненти от McLaren, които няма как да бъдат подобрявани в хода на всеки един от шампионатите. И в това в голяма степен се крие невъзможността на тима да се развива с темпото, което имат останалите. Особено тази година в двубоя с McLaren много ясно се вижда огромния потенциал, който има McLaren. Винаги в края на всеки сезон, даже последните години, заради рестрикциите на правилата, заради забраната да се развиват задвижващите системи. Например, McLaren не може да прави тези впечатляващи криви на развитие, които имаше в предишните години. Спомняте си, започват лошо сезона, след това печелят в Унгария състезание или в края на шампионата са най-бързи автомобил. Сега чак такова развитие не може да се постигне, но с огромния потенциал, с всички ресурси, които разполага McLaren, и като симулатори, и като аеродинамичен тунел, и като CFD системи, всичко винаги излиза пред тях. Докато прави наистина чест на Force India, на Заубър преди това, че избират няколко добри решения и те просто дават възможност за добро представяне, но до определен момент в шампионата. Миналата година, например, Force India бяха конструирали великолепен автомобил, който пасваше много добре с изменените гуми. След това обаче в средата на шампионата гумите се промениха. Това беше изключително тежък удар за тях. Те бяха работили много, за да работят добре с гумите в първата фаза на сезона. Бяха крайно недоволни от това, че гумите се промениха. Нямаха ресурс да променят така системите на окачване и аеродинамиката, че да продължат да бъдат достатъчно бързи. Нямаха късмет в първите състезания. Имаше много неразбори в тях и от гледна точка на стратегии и какво ли не. Отпад Шафнауер ми разказваше в един от предишните броеве на списанието за цялата тази история. Има добри специалисти, които пък бързо другите привличат. Много голяма част от водещите инженери в момента са минали през Force India, но все пак самото представяне, качването толкова високо в класирането във Формула 1 им осигурява ни допълнителни 30-40 милиона за следващата година, за последващата година, които събрани с парите, които успява покрай Сахара да намери Виджай Маля, дават едно сравнително стабилно представяне и ако то продължи, ако пак намират точните решения, имат някакъв шанс да продължат напред. Следващия въпрос е за бъдещето на Грожан. За Малдонадо е ясно, че с финансовата подкрепа на спонсорите си остава. Възможно ли е Грожан да загуби мястото си в лото за сметка на платен пилот, доколко Грожан е подсигуряван на Тотал? Значи Грожан не само, че може да загуби мястото си в Лотус, особено на фона на представянето тази година. Грожан би потърсил начин да намери позиция в друг отбор, стига да има възможност. Той прави всичко възможно в тази посока. Говореше се много активно за възможно преминаване в Ферари. Търси се вариант за влизане евентуално в друг отбор. В така, средата на класирането подкрепата на Тотал не е малка. Става дума за около 15 милиона към Лотус и изключването на договор между Лотус и Мерцедес за следващата година му дава нова перспектива. Убеден съм, че Грожан няма да загуби мястото си в Лотус. Ако той иска да остане в Лотус, в момента са готови да го запазят, няма да търсят платен пилот. 40, 50, 60 милиона за различни цифри се говори, но при всички случаи около 40 милиона евро
носи в касата на отбора Малдонадо чрез венецуелската петролна компания, тъй че като пари нещата горе-долу се балансират. Отбора иска да запази Гружан. Със сигурност иска да запази Гружан. Гружан, ако вярва, че представянето до година ще е по-добро, колата на Ник Честър с двигател на Мерцедес със сигурност ще бъде по-добра от тази годишната. Интеграцията започва още от тези седмици. В момента има шанс и според мен вероятно е по-добре да остане за него с лото с Мерцедес, отколкото да размени позиция и да премине в някои от другите отбори в средата на класирането. Той няма много позиции, в които може да влезе, защото примерно второ Росо или ще остане верно, или ще вземат Сайнц. Това е един сравнително добър отбор. Форс Индия стана дума за тях. Капацитета им реално е по-ограничен от този на Лотус. Залбер, ясно. Няма много места, в които да отиде. За топ 3 при тях пък всичко е възможно. Нали? Но в крайна сметка едва ли Макларан може да бъде място, в което да се отзове, но пък не е изключено. Просто и такъв вариант съществува, но Макларан са обвързани с Мобил, там тотално биха могли да му помогнат. Тъй че според мен ще се запази тази позиция поне още за една година. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.